Студио Валята. Най-доброто студио. Студеячи, охо! Студеяч! Ета тереси мако йо! И така, момчета, нали се сещате, че нема да играете индийско? За да покажете какво можете. Много ми е интересно, някой може ли да ми даде колана си назаем? И я да видим кой ще си свали колана заради мене тая вечер. Давай, давай смело, давай. Давай, а, те ми дадоха вече. А, твоя става. Анатолий, къде си, е? Сайбия народ. Ако ти надиграеш мене, ще командва сайбията. Ако аз надиграя тебе, ще командва жена му. Разбрахме ли са? Ама бъдете честни! Айде, Анатолий, ти си!
и честни. Я да ви чуя как ще извикате за вашите момчета. Не момче. Я да ви чуя как ще извикате за мене. Бъдете честни. Значи Булка, си командваш със здраве. 5 човека дойдоха да ме преборят. Да знаеш. Студио Валята. Най-доброто студио.